Тук има, тук нема. Горе-долу такава се оказа ситуацията с фиданките, които трябваше да бъдат засадени на улица Иванка Ботева. След почти едноседмично чакане с изкопани дупки пълни с отпадъци, кълбовидните акации най-после пристигнаха. В петък екипи на БКС започнаха да ги засаждат, когато се оказа, че трябва да ги изваждат. Заради състоянието им и опасността да не се прихванат на определените им места. Два дни по-късно, нови свежи дървета потрепват склони по ново реконструираната отсечка на улицата. Това учуди някой. Да, онзи ден ги нямаше, а сега ги има и това е много добре, че има дървчета. Защото не очаквах толкова бързо да ги засадат. Кога са засадени, ни подсказа една от продавачките в магазин, намиращ се на улица Иванка Ботева. А в събота ли са посадени дърветата? Сигурно след обяд някъде. Така предполагам, така разбрахме. И днес като дойдохте и ги видяхте... Приятно е. Хубаво се оформи улицата. Приятно е. Преминаващите граждани с притеснение показаха, че някои от ново засадените фиданки също не са достатъчно свежи в сравнение с поставените в съседство. Много ми харесва, само че това ми се струва, че е малко загинало. Хубаво да се възстановят дърчета и че трябва да се подменят. Други пък със задоволство наблюдаваха цялостния вид на улицата след асфалтирането и озеленяването й. Нямам понятие от този вид. Хълбовидна акация. Хубаво. Цялото въобще е доста добре стана. Хареса ми. И тези дървчета така как са... Без страх да минавам зимата. Беше изкорупчено и така. Хубаво, дано. Същият завършен вид до дни ще придобие още една улица във Враца – Бенковск. След като беше обновена през изминалата есен, тя също ще бъде озеленена с фиданки от дървесния вид кълбовидна акация.